Среща за Сирия ще се състои в Астана в края на месеца. Президентите на Иран, Турция и Русия ще разговарят на 28 и 29 ноември за уреждане на конфликта в страната. Новината съобщи в понеделник казахстанският външен министър Кайрат Абдрахманов. Според първия дипломат на Астана, на срещата ще присъстват и представители на режима в Дамаск, както и на бунтовниците. Това ще бъде 11-та международна среща на високо равнище за Сирия в рамките на астанския процес. Последният голям пробив за решаване на кризата в Сирия беше направен миналия месец в Истанбул, когато лидерите на Турция, Русия, Франция и Германия взеха решение да се стартира процедура по промяна на конституцията на Дамаск. Меркел, Макрон, Путин и Ердоган призоваха за улесняване на доставките на хуманитарна помощ в страната, обхваната от кръвопролитна гражданска война от повече от 7 години. В заключителната декларация те поискаха провеждане на заседание в Женева преди края на годината на конституционна комисия, която да се заеме с промените в основния закон на Сирия.